Сега към останалите теми от света. Владимир Путин се срещна с китайския си колега Си Цзинпин в Пекин. Руският президент е на рядко посещение в Китай, където участва във форума «Един пояс, един път». Тясната координация с Китай по отношение на външната политика е от решаващо значение в сегашната трудна обстановка. Това е заявил Путин на срещата му с китайския президент. Си Цзинпин от своя страна е подчертал добрите работни отношения с Путин, като отбелязал, че двамата са се срещали 42 пъти за последните 10 години. Това е първото посещение на руския държавен глава в голяма световна сила след началото на нашествието му в Украина. Преди всичко бих искал да благодаря на китайския президент Си Цзинпин за поканата да участвам в третия международен форум «Един пояс, един път». Настоящият форум се провежда под знака на 10-та годишнина на това, наистина важно, глобално, ориентирано към бъдещето предложение, предоставено от господин Си Цзинпин, което е насочено към създаването на по-справедлив, многополюсен свят на отношенията. Това е наистина глобален план.